Обвързана ли си? Обвързана съм. Кой е най-хубавият ти спомен? Изгрева. Кой е най-лошият? Нямам лоши спомени. Чувстваш ли? Океан от емоции. Понякога повече, отколкото искам. За какво се гордееш със себе си? Че искам да съм различна. Кой е най-големият ти успех? Смелостта. Кой е най-големият ти неуспех? Страха. Баба ми, между другото, е била певица. И тя ли? И тя. А вие всичките сте били. В хоровата капела на Обретелов. На Светослав Обретенов. В Радио София. И, Там и съм всъщност работила. тя има много интересен глас, защото ако чуваш, тя е с много дълбок глас. Чувам, да. И реално се равнява, тя казва, че е контраалт. Моля? Нали, казваш, че си контраалт. Да. Друг човек с такъв глас не познавам. Един ден си направихме предизвикателството, тя ми каза: хвани най-ниския тон, който можеш. И аз си хванах, нали, най-ниския тон. И тя с 2 октави отдолу. 2 октави отдолу. И аз така бях супер втрещена. Ама наистина 2 октави. Заклевам ти се, да. Баба ми ще бъде герой в един мой нов проект. В момента учи думите на моя песен. О, не, толкова И ще спра до тук. Как че ще няма го да уча, не казвам. знам. Защо да не Занесла ги... съм Нали, и на моите касетофон. години малко трудно се учи. Докато се подсета, става утре. Тебе какво те провокира да стартираш да се занимаваш с музика, освен че явно си от много музикално семейство? Мен винаги са ме привличали сценичните изкуства. Чисто емоционално. Танците, актьорското и музиката. И в един момент аз си казах, че може би мюзикъла е нещото, което би било много подходящо за мен, тъй като това е комбинация от трите неща. Мен ми дойде отвътре просто да почвам да пиша музика, да почвам да пиша рими и да сънувам мелодии, да ставам да си ги записвам. В един момент си казваш: окей, нали, разума казва, занимавай се с нещо по-сериозно, обаче от друга страна пък сърцето ти казва: аз пък не искам да се занимавам с нещо сериозно, искам да творя. Тебе кое ти е най-трудно? Много по-лесно ми е да имам идеята за проекта, отколкото да съм убедена, че точно сега в момента почвам точно с този проект. Това е трудното. Бухтите ги няма. И трябва да тръгвам. Айде. Много ви благодаря за бухтите, бяха страхотни, наистина. Много ви благодаря. Стигнахме? Да, Страхил? Да. Здравейте. Хубаво бродясало куче. Здрасти, приятно ми е, Сандра. Здравейте, Това е Close-Up, запознайте се. Здравейте. Оттатък е работна обстановка. Аз не го очаквах, обаче сега в момента е супер подредено. Значи представете си какво е, когато е разхвърлено. Няма смисъл да ни стресаш, гарантирам. Добре. Уха! Докато да видим къде да се седне. Докарали си ти реверба. Това е едно устройство с пружини. Ами това нещо има пружина и звука минава през тази пружина и позвучи Сега ще го тестваме. като да мине звука през пружина. Масев. А това като мине вокал през това. Айде да го тестваме. Преди да го тестваме, видях, че е време, имаме скайп конференция с моите издатели. Cats and Dogs всъщност е една доста известна група, едно дуо, електронно дуо. И те са собственици на този лейбъл, който се казва И сега ще се запознаеш с Войтек и с Грег. Трябва да ни кажат датата на релиза вече и окончателно да видим кой каква работа трябва да свърши още. Аз да ги изненадам с ремикс видеото. Те не знаят, да. Значи те издават на Рахел първата плоча, на плоча, на истинска плоча, което аз много държах. Мисля, че няма бюджети големи за издаване на плоча, но те се съгласиха да се направи хубав принт с нейното лице. Продажби са малки, обаче ти ако не издаваш на винил, не съществуваш. Поне в нашата сцена, клубната сцена е така. Ало? Ей!
Good morning. Oh, hey guys. It's a big Bulgarian crew out here. Yeah. Yeah, I know. We can't see you. Do you have a camera? Or you're by your underwear? No? We are. Really? We're some. You have to show yourself to the Bulgarian public. I know. You have to. Oh yeah, guys. here you go. It's official. Обичаш ли? Много. Кой? Близките ми. Творчеството. Искаш ли да се омъжиш? Не знам. Влюбила ли си се в жена? Чак влюбване не бих казала. Кой е най-добрият ти приятел? Този, който ме усеща и който ме разбира. Какво харесваш най-много в него? Че ме харесва и че ме разбира. Как си наранявала някой, който обичаш? Понякога наранявам хората около себе си, като казвам нещо, което не мисля. А как сте наранявали? Така че вече не са ми приятели. See you soon. Alright. Have Bye. Bye. Много готини. Много готини. Те са Супер симпатични. Много те са стартираха тяхната фирма звукозаписна преди примерно 1-2 години. Те е така на майтап. И сега в момента са супер популярни, правят партита в цяла Европа. Сега мисля в Щатите, в Майами, нали, на някакви по-такива По-сериозното вече. И така. Супер. И се радваме, Тоест, реално погледнато в електронната музика има може би две много големи конференции. Едната е Амстердам. Другата е Майами. Да, и другата е... Интересно, що тя пролета, що казва Winter Майами. Да. Не знам. И се надяваме Рахил до година да отиде. До година и там да отида, да. Това ще е яко. Да, Ние Пожелавам тази ти година го успяхме с- да стигнем до Амстердам. Попях и аз. Много готино. Има го заснето. Ами всъщност това са тия джаджи, които виждате на масата и в момента аз с тях репетирам за следващото участие. Всичките неща се наричат MIDI контролери. Понеже те нямат вътре съдържание, те контролират това, което в компютъра се случва. И затова се наричат контролери. Ето е Рахил, да. И тя издивява нещо. Ето е Рахил. Да, не знам защо малко не се чува. Защото нямаше саундчек на местото, затова ми падна компютъра. Да. Ето аз по същия начин се набирах на това чудо, както виждате в момента. Да. И в един момент то спира да свири, музиката върви, обаче инструментът ми спира. И аз почвам да се оглеждам, добре, компютъра го няма. И една девойка отдолу така го леко подава. А тя го е хванала. Ами да. Кой канал ще ползваме? Той е втория. Мога ли? Ай. Просто е сложно. Така, звука идва от тук, значи Accent. И сега звука трябва да се върне, трябва ми още един такъв кабел. А ти имаш много кабели. Аз имам много кабели, това се вече видя. Само, че това не може да се ползва на живо. Може. Напротив. Така ли? Абсолютно, да, сега ще го ползваме на живо. Това е идеята. Я Сега малко ще- само, я да правя аз първо. Това е както в един компютър, те си имат вътрешно такива, имитират такива ефекти, обаче на нас ни харесва да си имаме истински. Да. И да Може да си действа. можеш да го удариш. Добре, това работи в момента. Туру. Искаш ли пари? Искаш ли коли? Ще разберете по-късно за какво и да реч. Най-важното не знам, в правенето на някаква нова интересна музика е експеримента, така че... Ти можеш да пееш отгоре. Колко пъти е едно върху друго? Един лек хор от Рейчел. Такива кретени. Само да се смени. И да се смени някакви ефекти. Чакай да е. Така, много ме дразни, като ми взимам микрофона. Окей, направи го сама. Заповядай. Направи го сама. Много си лош. Лош. Много лош. Лош. Много лош. Много лош. Много лош. Много лош. Много
много лош, много лош.